В кухнята уха е сладко, тук е мама, тук е татко. Козунакът е готов, пухкав, правен е с любов. Баба сложи на софрата и цветята, и яйцата. Толкова прекрасно стана, по-щастлив от мене няма. Великдене, Великдене, вкъщи сме си пак. Хапваме яйца червени с пухкав козунак. Чук-чук, чук-чук, кой ще победи? Аз ли ще съм днес бореца, или ще си ти? С боички шарени в ръка направихме си чудеса. Жълто, синьо и зелено, всичко днес е пременено. Първото яйце разбрах, е червено, да съм здрав. Второто е както искам, цапам без да се замисля. Великдене, Великдене, вкъщи сме си пак. Хапваме яйца червени с пухкав козунак. Чук-чук, чук-чук, кой ще победи? Аз ли ще съм днес бореца, или ще си ти? Великдене, Великдене, вкъщи сме си пак. Хапваме яйца червени с пухкав козунак. Чук-чук, чук-чук, кой ще победи? Аз ли ще съм днес бореца, или ще си ти? Христос воскресе! Пееме в хор, воистина воскресе! Чува се от всеки двор. Здраве да има за всички дечица, греят лицата ни като зорница. Така да е хубаво тук у дома, с най-милото семейство на света.